Здравейте, аз съм Олга Модева, вие сте с Evolution Cinema. Тук съм, за да ви представя най-новото в света на киното и какво може да гледате в кината. Очакват ни много изненади и специални награди. Останете с нас, Evolution Cinema. Evolution Cinema. Предаването, в което ще видите премиери на нови филмови заглавия. Ще видите ексклузивни трейлери и мейкинг кадри. Ще разберем любопитни факти за актьорите и ще раздаваме много награди. Evolution Cinema. Всичко за киното. I'm going big if you can't call me small. Into my body, and some money I'll make it rain slow. I'm going big if you can't call me small. I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way you're slowly getting close to me. I'm Robbie Williams. I'm one of the biggest pop stars in the world. But my story can't be told in an ordinary way. I've always seen myself a little less evolved. So that's how you're going to see me. With a lot of biopics, everybody is so terrified of damaging their own brand. I'm not. I'm burning effigy of everything I used to be. Robbie Williams had this extraordinary rise to fame. You got in? You're in that band? You add nothing to this. Then he basically gets told that his career is over at 21. There's a real excitement that you're watching someone doing the impossible. My whole life has been a tightrope act. No safety harness. Does an angel Could fall off at any moment. contemplate my fate? And a lot of the time, I do. What I've managed to achieve and what I've managed to overcome is the equivalent of stretching an elastic band from here to Mars. Expect this amazing emotional roller coaster. The highs, the lows, spectacle. It's a very original story, but it's also about realizing impossible dreams. Why the movie? I'm loving angels instead. Why the fuck not? Първият филм, който искам да ви представя, е изключително популярният франчайз Transformers се завръща на големия екран като никога досега. Пълнометражна анимационна форма с Transformers, първият, който ще разкаже за произхода на двата най-иконични героя в вселената. Ще станем свидетели как братята по оръжие Орион Пакс и D-16 се превръщат в заклети врагове, които целият свят познава като Оптимус Прайм и Мегатрон. Вижте сега трейлера. От хиляди години сме във война. Но преди да бъдем врагове, бяхме като братя. Ей, я безбутта, Нео! Какво каза? Той не може да се трансформира. Ей, Даркуинг! Пръстът ми се трансформира. Познай точно кой. Позволете на мен. Ти пази моя гръб, а аз ще пазя твоя. Къде са ми обноските? Аз съм Би, това е Елита, а този тук е Стив. Те отговарят ли ти? Те не са живи! О, Стив! Какво е това? Изпращам координатите. Това е зов за помощ от повърхността. О, фантастично! Време е да им покажем, че всъщност крием неподозирана сила. Пещера с зъби. Изобщо не е страшно. Искам да говориш по-малко. Пресвети Праймас! Виждам сила във вас. Вземете тази искра и разкрийте своя пълен потенциал. Можем да се трансформираме! А как се използва това? Главата ми! Как ще изберете да използвате тази сила? Зависи от вас. Да се повозим. Какво? По-силно. Трансформираме се и се водим! Този септември. Искам да направим света по-добър. Както ти каза, ние можем много повече.
Само на мен не ми се струва, че той е различен. Не, и аз го забелязах. И аз го забелязах. Вижте началото. Какво се случи с най-добрия ми приятел? Което трансформира нашия свят. Сринете града! Целия! Трябва да го спрем! Десептикони! Станете! Пазете се! О, хайде! Страхотно! Още нищо не сте видели. Сега е моментът да се борим. Заедно, като един. Трансформърс. Първият. Защо е с запушена уста? Не спираше да говори! Дори в безсъзнание? Особено в безсъзнание! Казах ти, че не е стегнато! Дермакт. Клиника за дерматология и естетика. Време е да ти разкажа историята на едно лъвче, не по-голямо от теб. Само да изясним, ние не сме в историята. Има толкова истории с нас. Разкажи една от тях. Много преди да се превърнат в легенди, Муфаса и принцът, станал известен като Скар, се побратимили. Здравей! Как се казваш? Муфаса. Казах ти да ме чакаш. Не можем да го оставим тук. Такъв е законът, така. Кралят няма да приеме скитник. Не съм скитник. Просто се загубих. Дисни представя. Ние не общуваме с пришълци. Така е бъдещият цар. Трябва да пазим кръвната линия. Но, тате, аз го спасих. И имам тайна, Муфаса. Винаги съм искал брат. Да не мечтая за братче. Да не мечтая за братче. Относителя на Оскар Бари Дженкинс. Понякога долавям дъх в полаха на вятъра, духание на дом и после изчезва. Ти и така заедно. Това е думата. Сега потегляйте. Намерете мястото си в кръговрата на живота. Кръгът е прекъснат. Ще има един цар лъв. Муфаса, бягай! Тази Коледа. Ще се бием заедно! Гледайте епичната история. Ако се бием, ще умрем! Да сме наясно, не съм се цанил за това. На един сирак. Ще те защитавам, братко мой. Който стана цар. Муфаса! Не беше добра идея! Жив съм! Успях! Спасих ти! Какво казваше? Муфаса. Цар лъв. С оригиналните песни на Лин-Мануел Миранда. 20 декември, само в кината. Тиха нощ, свята нощ, ужасяваща нощ. Тази година коледните празници идват още през октомври и се превръщат в кървава баня. От добродушния белобрат старец няма и следа, а в емблематичния червен костюм се е намърдал зловещ клоун Арт. На режисьорския стол на Terrifier 3 сяда създателят на франчайза и на клоуна Арт Деймон, Леони, който обещава, че филмът ще даде отговори и ще сложи своеобразен завършък на много от отворените въпроси и сюжетни линии в поредицата до момента. Хайде сега да видим трейлера.
Дермакт. Клиника за дерматология и естетика. My son, we are hunters, the greatest the world has ever known. Охотник до сказки. Каждой сказки есть правда. Who's next? I heard the noise of thunder. Are you like your father? A gangster? A killer? And I heard a voice. And behold, hell followed with him. There's a man going round taking names. My son. And he decides who to free and who to blame. There's an animal stronger than you can imagine. The hairs on your arm will stand up. Tell me about this hunter. Some are born and some are died. Once you're on his list, there's only one way off. When the man comes around. When the man comes around. Whoever is unjust. You think you're some kind of honor? Some kind of code? They'll be unjust still. You're just another man. Whoever is righteous. Hunting for a trophy. Let him be righteous still. Just like our father. When the man comes around. When the man comes around. Embrace who you really are, son. And you will become a legend. When the man comes around. When the man comes around. През 2022 година зловещата усмивка завладява кината. Смразяващият хорър трилър, разказващ за свръхестествена сила, която поразява хората с ужасяваща усмивка, се превърна в истинско поп-културно явление и стана най-касовия хорър филм в световния бокс-офис за годината. Този октомври отново под вещото ръководство на режисьора и сценарист Паркър Фин, феноменът се завръща на големия екран с криеща редици изненади Усмивка 2. Трейлърът на Усмивка 2 ни запознава с Скай и разкрива първият ти сблъсък с ужаса на смъртоносната усмивка. Сега да видим трейлъра. Hello? Sky! What? No! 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 Get away from me! What? What is it? Get away from me! Louis? Something really crazy is happening to me. I keep seeing this face everywhere. You witnessed a death. Now it's latched onto you. Stop smiling at me! That's a pretty cool shirt you got. Want me to sign it?
Това е твоят канал. Дермакт. Клиника за дерматология и естетика. Соник, ти намери семейство тук. Не изоставай! И знам, че не беше лесно. Но ти не се промени. Ето тук. Да, в дробовете. И в сърцето. Има пробив в сигурността. Трябва ни помощ от отбор Соник. Шадоу е по-сериозна заплаха от всичко досега. Историята му напомня на твоята, Соник. Но ти откри приятели и семейство. А Шадоу откри само болка и загуба. Така, извънземно е на свобода. Как да го открием? С голяма огнена топка? Харесва ми! Голяма огнена топка! Той е по-впечатляващ от предишния тарареш. Пич, аз съм до теб. Цветна дружинка. Не искаме да се бием. Всъщност, Соник, аз бих искал. Накъл се! Мои рете! Може ли да го отстраним? От Paramount Pictures. Твърде силен е. Соник! Не вярвам, че го казвам, но ни трябва, знаете кой. Това е лоша идея! Това кога ме е спирало? Докторе! Какво? Посетители? Това е тъжно, работник. Дори за теб. Трябва ни помощ. При едно условие. Хайде! Действаме! Ако не управлявам света, поне ще го спася! Тясно ми е. Сър, нямам подходящи материали. Намерих. Този декември. След нас няма да остане нищо. Ей, тахобера! Какво си направил? Каквото трябваше. Соник. Филмът 3. Добре дошъл вкъщи, сине. Невъзможно, така ли? Не може. Дали? Аз съм какво? Тате? От дърта, плът и кръв. Декември само в кината. Здравейте, аз съм Олга, вие сте с Evolution Cinema. Намираме се в Private салона на Cineland и дойде момента, в който ще обявим нашата награда. А тя е безплатна прожекция тук в тази уникална зала. Един от вас ще може да се наслади на прожекция с филм по негов избор. Залата е с капацитет до 10 души, така че ще може да доведете приятели, семейството или пък вашата половинка. Залата предоставя специално меню с храна и напитки. Аз бих изпила едно шампанско, моля! Така, какво трябва да направите, за да спечелите тази награда? Да последвате всички наши канали, да познаете името на киното и да го напишете в коментарите на това видео. В края на всеки месец ще изтегляме по един победител, който ще може да се възползва от нашата специална награда, предоставена ни от Cineland България Мол. Приятно гледане! Evolution. Това е твоят канал. Това беше от нас. Беше много вълнуващо и страшно. Очакваме ви в кината. Последвайте ни във всички канали и участвайте в играта. До скоро! Чао! I'd stay down if I was you.